Ей, здравейте на всички, аз съм Хенрот и днес продължаваме с Five Nights at Freddy's. Извиня, че не съм снимал отдавна, но както и да е, почваме Five Nights at Freddy's. Втора нощ. Да видим дали ще успеем да победим играта. Правя два опита на клип, да се знае. Само за информация. Така. Ще спра за малко видеото, за да намаля малко, че много може да не се чуват. Ей, аре, няма го къса. Това пък тръгна вече. Няма да бъде толкова бързо. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come on stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in your camera view, and those blind spots have to be right outside your doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light. You might only have a few seconds to react. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active. I guess he doesn't like being watched. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon. Значи той ни казва и да проверяваме и това тук. Pirate Cove, защото може да ни скочи Фоксито. Един часа е, хора, нещо тропа. Не мисля да хаби много батерия. Защото тя ще ни потрябва. Особено ако дойде чиката. Чиката много време следи тук и просто много зле с нея. Много батерия ме отнема. Затова ще гледаме да пестим батерията сега. То да ме мръдна. Тук си. Аз си държа така на лайта. Какво става тук? Как е хубав това. Значи... то сме гледа. Ей, чиката и тя е тръгнала. Не е добре. Не е добре. 2 часа. Нямам търпение да стане 5 часа. 5 часа стане ли? Штрак и айре се оправят. Чиката няма как да е дошла тук. Не е лаптопа. Краткият момент на щастие. Няма никой. Зайко, къде си е, пич? Шибнем вратата за всеки случай, докато не го видим, това мръсне. Не е тук, няма го тук. Добре, аре ще отвориме. Ще гледаме само така, че от 70% вече сме 58. Айде! Чакайте, още ли си тук? Добре. Ето го. 3 часа.
Как се придвижи толкова бързо, му? Не. Мятаме вратата тук и тук само ще гледаме до... Изкарах се около. Това не е ли смаралта сте с изроди, бе? Сега ще ли половин час там. Ето. Аре, стани 4, бе! Четири часа, плиз. Да, ще видим тук вратата, да ми тази. Ей, махна се. 4 часа е добре. Играем предпазливо, хора, не искаме да умрем. Добре, тази чика пак ли е тука? Зай обайвам тебе, няма да ви отворим вратата. Той е тука, а Зай къде е? Той е тука. Двамата са на 2 и 4 камери. Айде го затворим това тука. Казахме, че като е голям проблем, да изгубихме отново много батерия. И... как ще ми изкара такова? Ай си затворя от тук. Сега сваляме и умираме, хора. О, слава Богу. Пет часа. Майка ти риба, изкараме ако. Трябва внимателно да използваме батерията. Това буклук изхочи от тук. Чиката я няма. Отвори тази врата. Добре. Дали че е чиката? Дайте, хора, дали ще успеем? Дали ще успеем тук да минем втората нощ? Това трябва да бъде нашия момент. Дано Фред да се забави с песента си и да ни помогне да спечелим нощта. И да, ето вече нямаме батерия. Дано, надяваме се на това, хора. На това се надяваме. Нямам какво друго да кажа, освен да се надяваме, ей, този майнак тук да не ни изкочи толкова бързо. Дано се позалаеш така, че да стане 6 часа. Дано, дай Боже. Ако не... Стани 6, стани 6, моля та. Моля те се, стани 6. Попей още малко, да. Попей си още малко. Аре, още един куплет, 2. Коста на 100 часовник, бе, той се развали, бе. Ето го! Успитнахме го, дами и господа! 6 часа! Браво, Фреди, това се искаше от тебе. Още малко да си попееш. Горд съм от себе си, дами и господа. Издържахме втората нощ най-сетне. Но сега третата ще минаваме сигурно доста време. Най-сетне. Втория клип на Five Nights at Freddy's минахме втората нощ. И то без особени проблеми. Трета нощ, дами и господа, трета нощ. Заеко, още не си тръгнал, браво, е.
чиката тръгна ли, бе? Аз не мислех, че първо ще тръгне Бъни. Виж колко бързо пада енергията, хем нищо не пада. Да не взима енергия, като си говоря с това. Като стане един часове, че пък не проверяваме камерите. То оставаше вече да си тук. Добре, чиката значи тук, ето имам. Ако имаме малко късмет, че можем да минем 2 нощи в едно видео. Но това според мен е мал шанс. Ще видим. Бега тук. Образите на камерите. Добрата новина е, че Зайко Байко още не е тръгнал. Там Бъни или мое името, как му е. То Бъни е Зайко. Вижте му ушите. Как си е? Принцесо? Принцеса Чика. Сега ще дойде 3, 2, 1. Чакай, шибнем една вратичка, видим дали е тръгнал. Браво, още не е тръгнал. Добра работа. Някой ходи. Някой ходи, дами и господа. Кой сме, бе? Кой сте, бе? Това беше Golden Freddy, бе. Майко мило. Ко правят тия, бе? Аз пък чиката вместо да идва към мене, бега назад. It's me, it's Golden Freddy. Чиката ще ни изкочи сега, нали? Нали? Кое? Не стръгна, добре. Значи... Те двамата няма да тръгват, така ли? Така ли да го разбирам? Чакай, по-ко стоим, бе. Добре. Вместо първо да натисна лайка, махам вратата. Няма да се махне тази вече. По нас стане 3 часа, ако няма да се маха. Напълни гащите. Стаи. Тя много страшно да се направи тук, бе. Какви сте глави, които изкачат, бе? Кой е това It's me, бе? Преди тук Golden Freddy разчамтен ми се появява от нищо. Пак ли си тук? Зай още не е тръгнал почти поне. Банката не е тръгнал. Ако ми тръгне в 5 часа ще е много добре. Изкарах си анкъла тук. Анкъла. Тръгна и Бъни. Моята чика, махай са вече. Пак ли си тук? Сара в устата. Няма ли да стане вече 4 часа? Аз за 4-ти път изкачвам тук или за 3-ти? Сега съм Фреди и Бъни ми са изкарали кола.
Чиката до сега никога не ми е изкачала, но за всяко нещо си има първи път, както знаете хора. И всяко ще правим. Ще затворим и двете врата или само ще гледам от тук. Вече 4 часа. Трябва да пестим батерията. Еми да, мисля, че така е най-добре. Чакаме да стане 5 часа. Като видя това е просто почвам да се разтрепирам хора. Добре, чиката съм махна по ми. Това не стига. Кои босаяка го няма е перфектно. Това е тук още. Стани 5 часа. Опитвам се да пестим батерията. Аре, стани 5D. Уй, не го видях, защото гледах часа. Моля се, стани 5, стани 5, стани 5. Вижте мушите. 5 часа. Добре хора, имаме шанс, имаме шанс. Нищо не е загубено още, нищо. Чекате тук, това махна ли се? Махна се. Така, къде си? Фокус. Ако правиш ти, бе? Страх ми е хора. Можем да минем втора нощ хора. Дали ще успеем? Чиката сигурно. Без батерия съм, бе. Айде, Фреди. Още един опит. Моля ти се, попей си песента повече време. Моля ти се. Ако я попее повече време, минаваме две нощи на клип. Дай Боже. Искам да чуя Ара, Фреди, моля ти се. Повече пей, повече. По-силно. Дали ще ни излезе късмета втори път хора? Край. И не можахме да минеме. Мисля, че трябваше да се мине нощта, но... Така. Довиждане от мен, дано ви е харесало видеото, минахме една нощ и до скоро.